Здравейте, хора! Вие гледате Светът на Александър и ето и петата част. Дето тук съм с моя приятел Марианчо, обаче тук сме като бебета. Това е приятелката на мама Петя. На мама. И така. Ето ни. Тук даже пише и кога е било. Ето да ви покажем. Някой се разлива. Чао, хора, това беше. Надявам се да ви е харесало. Чао на всички. Не забравяйте да се абонирате за моя канал. Слагайте камбанкове и не забравяйте да сложите камбанката, за да не пропуснете нито едно видео. Чао от мен. Обичам ви.